При физическата проверка се установява тапа, както виждате. Декларираната стока хартиени ролки се намира в най-задната част и покрива съвсем малка част от товарното помещение. Цялата останала част е заета от цигари, които са около 13 милиона къса. Това са над 650 хиляди кутии. Преустановихме опит за нелегален превоз на огромно количество цигари. Дали са истински или не цигарите, на този въпрос не можем да отговорим на този етап, защото предстои назначаването на експертиза, която да установи това от редки марки, непознати на българския пазар.